Тежка катастрофа с три МПС-та стана днес на изхода на Враца в посока София. До пътният инцидент се стигнало след като джип излизал от паркинга на голяма верига магазини за бяла и черна техника, предприял завой наляво за центъра на града. В този случай подобна маневра е забранена. Тръгвайки да завива наляво, засича идващият от Враца камион, като при сблъсъка джипа отива в насрещното платно и се удря в идващият от Мездра автомобил. От силния сблъсък джипът и леката кола се озовават в крайпътните дървета. По неофициална информация, с леки наранявания е шофьорът на джипа. И в трите превозни средства са пътували само шофьорите. Невелин е управлявал камиона. Той пътувал за Руска Бяла. Аз идвам по главния ми път. А той изкочи пред мене, на 5 метра от мене изкочи. Не ми даде път, аз съм по главния път. Той излаза пред мен, блъскам го, той блъска по другата белата кола. Пенсионер, човек, инвалид с патерица, би трябвало да минават на някакви прегледи преди да продължават да карат. Ни видят, ни чуват. Той закараха го до болницата, болки във вятър, каза, че има. В това време не знам как бързат и за къде е толкова. Тия 5 минути няма ги помогнат. Бояна, шофьорът, който се прибирал към село Алтимир, работи в София като началник влак и за първи път му се случва подобно нещо на пътя. И то човек изведнъж пред мен, как се вървеше нататък, изведнъж сви пред мен. Ударих спирачки на мужаки. Тоже много, много, много бързо и изненадващо спрех. Там свива тук на непрекъснатата, завият за обратна посока. За обратна посока и ни засвечи и мене, така удари и буси. И това, той е с патерици, като гледам, той е инвалид, той човек с патерици кара и как кара, кой му позволи с патерици. Сега какво ще правят, ако нито на работа може да отида, нито нищо. Заради пътния инцидент се наложи движението в района да бъде временно регулирано поради интензивния трафик от автомобили. А малко по-късно в деня стана още една катастрофа, за щастие без жертви и ранени. Инцидентът стана на булевард Васил Кънчев срещу спортен комплекс Христо Ботев. В посока центъра се движило младо момиче с лек автомобил с монтанска регистрация. Скоростта е обаче не била съобразена с мократа настилка и в опит да намали колата се поднася. Преминава бордюра на намиращата се в близост бензиностанция и буквално подхвърля паркирал автомобил, който пък спира на сантиметри от бензиностанцията. Очевидци споделят, че е цяло чудо, че няма щети по колонките за зареждане на гориво. В паркирания автомобил не е имало пътници. Той е смачкан до неузнаваемост. По неофициална информация, младото момиче управлявало колата е 18 годишна. Тя сподели, че малко преди инцидента се е засекли на пътя и в този участък е натиснала гъста. В опит обаче да намали, автомобилът се е поднесъл от мократа настилка.